ceva? Te au două neamănișcă? Aici. Ce le cupi se rog? Băi, tu să stau rog. Абе, пола си купи тогава. Е, бато, всички ти панталони, тук се носи мъж. И ти колко панталони имаме? Ми дали имам само две рокли, той си. Е, дай колко панталони, нямаш един панталон? Нямаш, да. Нямам. Изобщо не имаш. Ай, излизи ми, аз съм дурка да ми. Чай да ти снимам стоноги. Шестоногия. Шестоногия черък. Не, бе си хубаво беби начин. Айде, стига де. Айде, рев. Изкарай Марино говедата. Говедото. Какво ти е това на гърба, бе? Мацаните, не. Атоми. Не свет. Не знам. Дай ела за цунка, не лъсни. Дай с цунката. Не! Що? Защото е спути. Не ела, че такова ще се заварим ли с тази? Не знам. Айде. Покажи ми, ако имаш гумите, ще се скърси тази колички, защото гумите са много мерки вече. Ще направим някой да я направим. Ми, е ти помпата, е зви. Доста ви, а тя тур... Взимай с ключовите. Цоцо, взимай си парите. Thank you.